Добър ден, хората. Аз съм тук с Надо. Чакай, ама ти може би нараста, нали? Да. Аз сега съм от другата страна, чакай. Аз сега съм от тази страна. Не, сега натам. Натам ли си? Ама, това не съм тази страна. Това е така на вънце. Не мога така и тук навън. Иде при мене, бе. Тук, леко карай, бе. Имам нова блуза, нов мерч. Дайте баскет. Нов мерч, Nike. Панталони, имам и панталони. Ама са къщи. Нов мерч. Кажи, Ернато. Нов мерч. 5 лева струва в България, а тук струва 10 евро. След това. Айде, бе. Аз те снимам, бе. Ама идват тук до мене, брат. Чакай. Брат, айде. Чакай да включа камерата. Страхувам се на паметен. Айде. Едно, две. Аз трябва да ми капне на брат, да имаш и двамата. Аз съм брат, винаги не съм се. Брат, това! Брат! Айди! Само да дам! До мене, гасни, карай гаскане. Брат, не само да дам! Ти много напред отиваш. Толео, брат, ти не пускаш. Толео, въз, ти не Дигай си с колелото ти, брат. Дигай си на седялката, дигай си. Направи си трикът, бе. Хайде, гледайте хората, аз го съм. И аз го мога на моето колело, а моето веригата излезе. Хората, че си видим някъде друго. Абе, чуй каква песен пеят, бе, брат. Нема кой по-хубав, по-хубав от мен да те чука. Хайде. Хайде, снимай сега така. Аз можем, брат, без и после като казвам, не бе. Да казвам. Видете. А косата ми, брат, ми е нещо. Не, косата ми, брат, ще се развалена до векове. Не може да се опре. Особено се направим и така. Така е много хубаво. Казах ли ти, брат, аз можем без една ръка и без две ръце. Можем и с нула ръце. Какво? Нали вече не ми дават? Какво? Вече не ми дават? Отивай какво? А не си ме тук. Както отидохме един път, тихо, не ме фанаха хит. Тога може да видите откъде минаваме. Кой? Ти си виновен. Те казаха, че ще се връщат много бързо. Казаха, че докато гледам 2 филма ще се връщат. И колко филма гледат? 5. Даже 0, брат, не съм гледал. Аз, брат, хич не обичам филмовете. Аз се обичам моите детскове, ама вече и тех не ги гледам. Да направи камерата нагледана там. Не, нас нагледа. Нас не така, бе. Така. Защо бе, брат? Може да видите как пътуваме. На България. България. Ще минаваме гората. Вау, майко. Не се вдигай, бе, брат, че аз съм без една ръка, бе, човек. Къде влизаш там? Брат, човек, защо влизаш в гората, бе? Хора на гората. Аз запрех пауза, така че... да, това знам пътя, да. Брат!
Вергата ми много пука, ще се спука. Пука. Не, брат, моля те, не, куче. О, данкшен. О, да, човек, брат, ти кучето, бе. Аз, брат, искам да обръщам камерата, човек. Нас да не гледат. Не знам дали съм го снимал, може и да съм го снимал. Хей, ще ме блъскаш в дървото, бе, ей. Смешник. Бе, какво му е на камерата, бе, брат, много... Да правим видео. Теле, хората, брат, ще викате, бахте сме смешни. Нема да го гледат. Ще го махнеме. На YouTube го махам. Да, така, да. Аз, брат, си взимам тази люка. Абе, кой ще ме снима? Че аз не можем без ръце на люка. Да, ти можеш без ръце. Да го взем. Чакай. Майкъл! Сега ще почвам и по-силно, брат. Аз леко, защото камера имам, не искам да я събървам. Аз за това ти казах да правим. Ама мога леко, като правя леко мога. Ама като силно пада. Тя се пада. Това е, брат, голяма камера, поне да имаш на главата камера. Брат, си за моята вкъщи, а пък твоята къде? В чантата, или като играхме матч къщи. Да, вчера играхме. Майка ти от тук минава ли? Да. Знаеш защо? Що? За кои коли? Бели? Бяли. Защо? Бяла. Да. Това си беше как? Брат, ти да набягам от това. Като падат дървата. Кое? Като че падат дърватата. Айде. Брат, иска да гледам да че падат. Да, и аз. Нали помниш като пада рибата? Хайма, да. О, брат, аз трябва да карам бързо, брат. Ще карам бързо, да ти тече напред да дървата ще ходи. Чакай малко да надо. Не ме стря, брат, ти с колелото и там още дърва има. И тя има повече дърва. Дебе. Добре, хората. Сега отивам някъде друго. Радо си Люка, аз отивам. Качвам си нагоре. Снимай, брат, само мене. Качваме. Аз съм Тарзан! Качвай си първо. Вижте къде си фащам. Аз съм Тарзан! Стоп! Чакай мене. Снимай мене. Майко. Ти не си като мене Тарзан. Аз съм Тарзан, аз съм като куче. Ти долу лягаш. Дръж. Тарзан. Аз без ръце. Майка. Аз с ръка. Хайде. Хайде ти. Пускам се. Брата, пускам ми телефона. Ти си долу. Аз така че го пускам. Ти че го фаниш. Много хубаво ще бъде. Че се чупим? Не. Дай. Пускай. Чакай. Фанай хубаво. Пащам. Не. Обувката ми. Аз се страхувам. Всичко стана на пясък, бе. Леле, как се пуска? Леле, майко! Дайте, гледай, снимай ми. Бек, чакай, аз съм Спайдърмен, брат. Отивай там. Моля те, брат, снимай ме. Мяу. Чакай, пак. Но си силен, на по-силен си от Меси и от Роналдо. Ти си стабилен, да, но си стабилен. Много... Кучето е, това куче ни подгони. За малко да ни подгони това. Не, аз се вода да се качам от там. Ей! Спайдърмен се! Брат, аз съм като филма на Спайдърмен.